професионално-техническа гимназия Васил Левски, град Горна Оряховица, е училище с 103 годишна история. Най-старото професионално училище в област Велико Търново, основано през далечната 1921 година, успява да се съхрани и до днес. През прага на училището са преминали хиляди ученици, получили много добра общообразователна и професионална подготовка, намерили своя път и място в живота. Хиляди инженери, стотици учители, икономисти, бизнесмени, юристи, лекари и артисти започват своя път от нашето училище. Целта на този видеоподкаст е да ви покажем миналото, настоящето и бъдещето на професионално-техническа гимназия Васил Левски. Ще ви срещнем с двама бивши наши възпитаници, успешно реализирали се практиката по професията, по която са се обучавали в нашето училище. Първият ми гост е Кристиян Николов, бивш възпитаник на професионално-техническа гимназия Васил Левски. Завършил специалността автотранспортна техника, с професия техник по автотранспортна техника. По време на обучението си той участва в национални състезания, свързани с частта по професията и достойно защитава името на училището. През 2023 година взема първо място и получава златен медал от националното състезание по заваряване най-добър млад заварчик, провело се в град София. В момента Кристиян успешно съчетава трудовият си дневник и обучението си в Русенски университет Ангел Кънчев. Придобитите знания и умения възпитаникът на професионално-техническа гимназия Васил Левски прилага в работата си като автомеханик във фирма Планета 98. Вторият наш гост е Валентин Горанов. Завършил специалността автотранспортна техника, придобил свидетелство за трета квалификационна степен по професия техник по автотранспортна техника. Участвал в състезания, свързани с частта по професията. През 2023 година в град Свищов на национално състезание най-добър автомонтьор. Същата се представя достойно, премервайки сили с ученици от сродни елитни гимназии в страната. Валентин съчетава амбицията, младостта и трудолюбие. Успешно се реализира във фирма Планета 98 на длъжност автомеханик. Казваме добре дошли на нашите гости Кристиян Николов и Валентин Горанов. Добре, давай. Здравейте. Как се чувствате отново в училище? Чудесно. Чувствам да се върнем в стаята, в класната стая и въобще да видиш спомените, всички учебни часове, които сме ни прекарали тук. Никога няма да се забравя. И чувството за спокойност, за отговорност тук в тази стая, просто тези неща няма да се забравят. Ами, чувствам се прекрасно да видя всички мои приятели, ученици, учителите. Също така сигурно предизвиква носталгия във вас. Ами, да. Какви спомени предизвиква у вас класната стая? Мен лично най-яркото спомен за Коледа, за Нова година, наречените съревнования за най-добре украсена класна стая. Спомените са ми, че са катеряхме по столови, по чинове, къде не само да достигнем тавани, прозорци, стени, всичко да е украсено и да нагласено както трябва. И наградите на стимулираха да правим всичко това, което най-вече ни върши от сърце. Вярвам, че най-дълго време сте прекарали учените работници. Говорите с нас какви практически умения придобивате? Мен лично практическите умения са главно насочени към заваряването. Дори станах с много желание, труд, дисциплина и възпитание. Станах за 2023 година най-добър заварч, златен медал, за което много се гордея с това. Но да не забравяме и откъде съм тръгнал. Тръгнал съм от това училище, тази класна стая. С 2023 година, 2023 година, най-добър заварч, златен медал, за което много се гордея с това. Но да не забравяме и откъде съм тръгнал. Тръгнал съм от това училище, тази класна стая.
работилниците, но най-вече господин Пламен Шиманов, оттам тръгна, от него са забали искрата и оттам тръгна всичко. Ами, моята страст са двигателите с вътрешно горение. Вече с опита мога да монтирам, демонтирам различни видове двигатели. И така. Какво беше за вас, господин Шишманов? Опишете го с 3 думи. За мен господин Шиманов е просто уникален човек, винаги усмихнат човек, на когото винаги можеш да споделиш каквото и да е, всяко едно време и винаги ще ти обърне внимание и винаги би ти помогнал за каквото и да е. Ами аз, господин Шиманов, мога да го опиша само с една дума. Човек с голям чар. Знаем, че разгранича ученически дни от тях. Днес вие успешно се справите с трудовите си задължения. Как е научението в училище и помага за това? Научението в училище, главно в работилниците. Научението е повече практически. Научението ни помага да се реализираме, да работим това, което сме завършили и естествено да си изкарваме доста така добри парички. Все пак професията, с която сме излезли от това училище, е доста търсена и желана от много хора. На мен научното училище ми помага да всичко за живота, за напред, за работата и за много други работи. Кристиан, вие сте студент в Русенския университет Ангел Кънчев. Как избрахте специалността, която се обучава? Избрах да мога да се реализирам да напред, да стана да напред по-успял и за да мога да надградя моите теоретични и практични умения. Един ден да мога да напред, да мога да се справям с всички. Да имаш светло бъдеще. Трудности, да, точно така. Как се виждате в бъдеще в професионален план? В бъдеще аз се виждам завършил Лейче университет и виждам се като човек, който може да се справя с всякакви изпитания и трудности в живота. Ами аз за бъдеще смятам да вървя по неговият път и така. Неусетно стигнахме до края на нашето интервю. Какво бихте посъветвали възпитаниците на нашето училище? Бих ми посъветвал да слушат повече учителите, да внимават в часовете и да запомнят всяка една своя неща. Благодарим ви, че бяхте наши гости. И споделите с нас вашето минало, настояще и бъдеще. Човек е голям, колкото са големи мечтите му. Две момчета, скрепени от силно мъжко приятелство, устремени към бъдещето, доказват, че човек е упорит, знае и може, постига целите.